Започваме седмицата с едно интервю, този път не е футболист на ЦСКА. Пред вас и пред микрофона на канал 3 застава старши треньорът на ЦСКА, господин Стойчо Младенов. Първо, благодаря ви, че се съгласихте да говорите пред нашата медия. И нека да започнем с ЦСКА, с това, което в момента се случва в клуба. Доста силни думи казахте в петък и въобще до сега от началото на първенството. Нека така да обясним на феновете какви са процесите, които в момента текат и наистина да ги разберат от вас по начина, по който трябва да бъдат представени, защото много се изля върху ЦСКА. Ако и днес трябва да правим преглед на медиите, не е в тази насока, която може би трябва да бъде за клуба в този момент, който той има нужда от подкрепа. Да, наистина е така. Много негативизъм в тези две години. От момента, когато това ръководство и ние спортническото ръководство де-факто съвместно започнахме така една акция за спасяване на клуба. До този момент господин Томов и Тодоров се справят по най-добрия начин. От спортно-технически също. Ако започнем от миналата година, тя беше изключително трудна във всяко едно отношение. Тази не е по-различна. Мисля, че тази година напротив така, противниците, в кавички, ако мога да, така да се изразя, се активизираха доста. И организирано така успяват масирана атака срещу клуба, срещу хората, които управляват клуба, което мисли, че е неправилно и нечестно спрямо това, което се прави до този момент. Защото аз съм напълно вътре в нещата на 100% и знам какъв процес на работа се свърши през тази година и няколко месеца. И мисля, че тия хора, които управляват и спасяват клуба Сашо Тодоров и Сашо Томов, не заслужават това отношение, което имат ЦСКА-рите. Айде, останалите да ги оставяме. Те си остават врагове за цял живот. Но аз очаквах съвсем друго отношение и поведение на всички тия, които казват, че обичат ЦСКА и държат на ЦСКА. И в момента, когато сме слаби, те се нахвърлят върху нас и във всяко едно отношение критикуват и от страна управление, от страна на селекция, на състав. И може Томов и Тодоров да бъдат виновни за всички тия злини, които са сторени през изминалите години и сега те трябва да погасяват стари задължения и нормално в един определен момент те да се затрудняват, нормално в един определен момент да закъсняват с заплати и с погасяване на стари задължения, но дали някой им помага, да си зададем този въпрос и кой им помага, дали изобщо някой им помага. Аз очаквах съвсем друго отношение от страна и на медиите, все пак това е похвално, което се върши в момента в ЦСКА. Де-факто клуба беше обявен в несъстоятелност и знаем много добре какви задължения ЦСКА има. Точната цифра никой не може да я назове, защото непрекъснато излизат някакви задължения, които никой не знае. Или пък и от тези, които се знаят, нали, не се очаква, че в такъв определен момент ще се появят. Така че ЦСКА в момента се явява като една бездънна яма на изненади и всичко това нещо трябва да се подкрепа това ръководство и така всичко да бъде положително към тях, защото в този момент се справя по най-добрия начин. От спортно-техническа гледна точка, това, което започнахме на миналата година да извършваме, един процес, който трябваше светкавично да реагираме, всичко това, което беше на пазара като свободни агенти, ние привлякохме. Моята идея беше, аз знаех, че тази първата година ще бъде изключително тежка и трудна. Съумяхме да привлечем много червени сърца, много хора и футболисти, които милеят за клуба, дойдоха и започнаха 3-4 дни преди започване на шампионата само на една честна дума с мен. Започнаха да тренират и да се готвят за определения шампионат. И в процес на шампионата вече взимахме и подобряхме селекцията. Това, което направихме, беше похвално миналата година. Тази година очакванията ни са по-различни от нас. Миналата година бяхме обвинявани, че взимаме ветерани, че взимаме старци. Но с тия ветерани и старци и ментета, както те ги наричат, нали, съумяхме да в един определен момент да се доближим на две точки до лидера и шампиона Лудогорец. Тази година успяхме отново, искам да подчертая, както и миналата година, отново са свободни агенти, футболисти, които така с качество смея да твърда. Ние имаме
една голяма перспектива, този отбор има едно голямо бъдеще. Въпреки че един мой колега, уж голям цикар, не критикуваше, че в този отбор няма бъдеще. Как мога да няма бъдеще в един отбор, който имаме само нападението? Ние и тримата състезатели, които са в нападение, са по младежка възраст, и тримата са в младежки национален отбор. Един е на Румъния, Антон Карачанаков Буш и Тони Силва. Това са хора, които са младежки национали. Не мога да няма бъдеще в тях. И имаме също други национали, като Орелиан, Люксембург и Платини, Луис Суарес за своята страна. Така че имаме един потенциал, който трябва да развиваме. Ако продължа нататък, ще видите, че имаме футболисти, които са на по 21-22 години. Един Денис, например, един Уршулич, например, един Кукуш, който сега привлякохме, виждате, това всичко е на по 21-22 години. Не мога този отбор да няма бъдеще. Разбира се, сред тях има опитни състезатели, които мелеят за клуба, като Валю Илиев, като Апостол Попов и така да не ги изброявам останалите. Нали, в това число Иван Стоянов. Задължително трябва да го включи, защото един от хората, който така помага за сплотяването, и не само за сплотяването на колектива, ами това са хора, които така предават мистиката на ЦСКА, нали, на всички чужденци, и така най-бързо те успяват да се адаптират към всичко, което е необходимо в клуба. Много въпроси проистичат от това, което казахте. Първият, който така идва на първо четене, смятате ли, че политиката на клуба, медийната, е достатъчно развита, казвам го от гледната точка, че все пак вие менажирате процеси в клуба, така за да може да бъде разяснителният процес на феновете, това, което се случва, да достига до тях и в известна степен да оборва всичко останало, което не излиза от клуба, което... Тази връзка и сайта може би трябва като че ли да се активизирали други механизми. Да. Да, липсва ни организация на много нива. Да, ние не работиме с медиите, това е факт, нямаме тази възможност. Просто в момента в много сфери ние имаме своите проблеми, не успяваме да се справяме. Но аз очаквах друго разбиране, друга подкрепа от обществото, от спортната общественост, защото в крайна краща ЦСКА е марката номер едно в България. Колко ти да си говорят другите клубове, то е така. Самите успехи в България и на международно ниво от ЦСКА номер едно, няма какво да се заблуждаваме. Очаквах съвсем друго отношение и поведение, защото не е приятно и на никой нямаше да бъде приятно, дори на най-големите ни противници, нали, Лескарите, нямаше да бъде приятно ЦСКА да го няма. А то де-факто ЦСКА го нямаше, когато не го поеме. Затова говоря за това отношение. Да, имаме много пропуски, но разберете, че в момента друго е по-важно. Спасението на клуба е по-важно, отколкото един резултат, определен матч или работата с определена медия или с определени медии. Тук има много по-важни неща, които Сашо Тодоров трябва да се справят. И без, ако ние не им оказваме помощ, дори морална помощ отстрани, с по няколко думи добри да ги подкрепяме, да ги поощряваме, то в един момент ще им писне и ще се тръгнат. Защо трябва да човек в един определен момент, па всичко си има граници, нали? Колко ти да обичаш един клуб и така безрезервно да работиш за доброто на клуба, в един определен момент има неща, които казват баста, стига. Така че ние трябва да ги подкрепяме и трябва да им даваме кураж и с каквото можем да им помагаме. Тази червена общност трябва да се активира. Та активност, която проявиха миналата година, е похвално. Ние бяхме клуба с най-много посещения на мачове от фенове. Тая година трябва да убием всички други рекорди, защото в крайна краща сега в момента имаме един много млад състав. Ние вземахме 14 нови футболисти. И смея да твърда, че до този момент нямаме нито една грешка, поне на този момент не се очертава да сме направили някъде грешка. Е, може да се допусне и една, и две, и три, и пет грешки да допуснеш от 14 футболисти, то е похвално. То е похвално. И мисля, че с тези сателли ЦСКА мога да си гарантира в следващите 5, 6, 7, 8 години, ако не се продават или ако не се позволи тия футболисти да избягат, както Менди избяга и Косоко и останалите. Нали? Но може и това да се случи. Край на краща не могат да се справят с всичко. Всичко опират до пари. И като каем пари, ето отново тази селекция е направена без нито един трансфер. Всичко е свободни агенти. Така че всичко това е на база на контакти, на доверие между мен и хората от срещната страна. И аз не искам те да бъдат излъгани и измамени в нито едно отношение. Тази връзка, понеже през годините ви се налагаше всеки път да работите с нов отбор, през 2012 се спомням паралелното първенство, което беше за всички новопривлечени. Тук имаше контроли всяка сряда, пък в неделя и събота и неделя се играеха мачовете от първенството. Сега на този етап как чисто психологически разговаряте, как спотявате отбора? Миналата година беше едно, сега е друго, 14 нови.
Как общо взето успявате да цели този процес да го контролирате и да го създавате така, че отборът наистина да върви и да се създава? Много хора се питат това, ние питаме футболистите каква е... Много работа, индивидуална и на психическа основа, де-факто психиката е много важна, така един процес, който един треньор трябва да умее да ръководи, да владее и да насоча дадения футболист. Не говорим тук само за мотивация, тук става въпрос и за възпитание на терена, извън терена, защото той представлява марката ЦСКА. Не може да си позволи, пример, автобуса, когато премине през някакво населено место, някой от футболиста да маха с грозни жестове и така нататък. Това не говори добре за един футболист от ЦСКА. Във всяко едно отношение те трябва да бъдат перфектни, не само на терена, защото представляват най-голямата марка. И всички тия неща трябва да стигне така до тяхното съзнание и ние правим всичко възможно наистина да бъде така. Защото преди всичко те са хора, които показват какво представляват ЦСКА. И въпреки трудностите, които в момента преминаваме, така това е едно голямо изпитание и за тях, и за нас. Трябва да ви кажа, че в миналата година и тази година, както един мой колега се изрази, така че все едно, че те работят, а ние не работим. Като ми ние всеки ден ходим на работа, все едно ние не ходим на работа. Ние работим денонощно, да знаете. Отдадени сме на каузата 24 часа в денонощно. Просто това е един къртовски труд, който упражняваме, докъде ще издържим, един Господ знае. Точно това исках да ви попитам, все пак, за да не се получава случаите, които бяха с Косоко, с Менди и футболисти, които може би им е по-трудно да разбират в каква ситуация си и общо взето в каква държава и футбол са попаднали. В тази връзка, по-добре ли да се привличат футболисти от Балканския полуостров, които са по-близко до нашият менталитет, както е с Серджо Буш, който нямаше период, който така да му трябва по-дълъг за адаптация, въпреки че не беше играл. Въобще, тези футболисти, които са около България и са наясно с менталитета, по-добре ли е ЦСКА да работи в тази насока, преди да привлича? Най-добре е ЦСКА да разполага със свои кадри, със своя школа. Най-добре е да имаме от 20 българи, 20 да бъдат българи. Това по-хубаво няма. По-лесна комуникацията, адаптацията, начин на живот, на храна, ако щете, нали. Въпреки че ние тук се храним под режим и така... Нали, програма, която е така за храната осигурена и под контрол, но в крайна краища българското си е българско, по-лесно се управлява, по-лесно се насочва и в крайна краища от две думи разбира, докато на чуженеца му трябва адаптация, чуженеца докато влезе в такава всяка една норма на поведение, на отношение, докато разбере какво ЦСКА, че в ЦСКА не се позволяват дори равни мачове, минава необходимото време. Ето ви давате един пример Буш, но той в първите мачове също имаше проблеми. Но ние знаеме защо го привлякваме, знаеме неговите качества, познаваме го и като човек, и като характер, и като, така, като спортнически качества, и затова продължаваме да го налагаме и е в един определен момент започват качества да помагат на ЦСКА. И не само с него, ето Антон Караченаков, ние го чакаме две години. До сега можехме да го захвърлиме на улицата и край, да си вземем друг състезател, но той е българин, той е остана тук, точно когато беше най-тежкият момент. Затова това момче заслужава уважение, не само той, и всички останали, които останах. Затова дори и контузен, невъзстановен, аз поех отговорността да удължиме договора, с още 3 години му подновихме договора. Така че аз след като видя така качество в даден състезател, още повече, когато е български, то има преимущество и предимство. Ето давам ви два примера, нали, с един чужденец и един българин. Трудно е, честно да ви кажа, трудно е. Но успяваме и съчетаваме нещата. Много труд хвърлихме за тази селекция. Много разговори, много обяснения, много убеждения, защото хората, така, в крайна краща един чужденец като дойде иска, като работи един месец, на края месец си получи заработеното. И когато това не се осъществява, вече започват проблеми, и което е нормално, и аз не им със сърде. Нали? Как овладявате ситуацията, когато... Да, предвид нещата и процесите се налага забавяне по някой път. Как успявате да овладеете тогава? Да, ами какво да се прави? С честност, с коректност, с отношение, човещина. В крайна краища всеки един от тях дълбоко в себе си, та и добротата. И трябва да стигнем до тази точка, така в съзнанието, където един състезател може да направи пореден компромис. Нали, да си изчака, да направи компромис, да не... За различни неща, нали, свързани от финансова гледна точка. Но аз мисля, че тази година ние ще бъдем много по-стабилни, отколкото миналата година, поне това са уверенията на господин Томас при момент. И до този момент, както виждате, той се справя. Ние нямаме закъснение на заплата.
повече от 15-20 дни. Сигурен съм, че в другите клубове е на същото държе случение на два клуба, Литекс и Лудогорец. Всички останали клуба изживяват своите така проблеми. Ние също, но тук, понеже ние сме най-големия клуб, всичко е на фокус при нас. Всичко се изкарва наяви. Къде е лъжа, къде е измама и къде е наистина така. Просто медиите се възползват от всяко едно отношение, за да могат просто предаването да им върви, вестника да им се купува, сайта да им се посещава. Това са нормални неща. Стига да не се преминава в другата крайност. Критиките, аз съм изслушал много така положително настроен към критиките. Стига критиката да е обоснована, да има факти, а не просто да се хвърли, да се плюе по отбора, просто защото трябва да се направи. Нека да се обосноваваме, както примерно аз дадох за пример преди няколко седмици тук в едно интервю, когато Димитър Пенев, Иван Вуцов, Георги Василев, Спаруш Никодимов говорят, каквото и да говорят, аз попивам всяко едно тяхно изказване, всяка една дума я анализирам и търся така да стигна дълбочината на тази мисъл, която искат да изкажат, защото са корифеи във футбола. Просто не е необходимо да се оспорва това нещо. Като говорихме за 14 нови, името Тончи Кукуч, дори скандираха името му във втория матч. Откъде, как се стигна този футболист да дойде в ЦСКА? Личи си, че определено нивото му е много над средното, което е в футбол и въобще за група. Може би, да кажем, най-голямото попадение в трансферната политика, поне така го видяхме с представянето, което показа. Първо ще видим кое е най-голямото попадение, кое е най-малкото и така нататък, дали изобщо имаме грешки и къде ще бъдат тия грешки. Преди малко, ние като говорим, минаха група състезатели, в това число и Кукуч. Тренировките за 6:30, сега няма и 5:30. Те се насочиха всички към фитнеса нагоре. За да видите съзнанието на всички тия състезатели, индивидуалната работа, която вършат, отговорността, която са поели пред мен, пред ръководството, пред фенската маса и спортната общественост, знаят в какъв клуб, бъдете сигурни, че ние сме направили всичко възможно да осъзнаят в какъв клуб са и виждате само подготовката пред тях на какво високо ниво е. Откъде го намерихте? Как дойде в ЦСКА? Ами как дойде? Пак чрез познанства и контакти, информации. Ние нямаме тази възможност да ходим, да гледаме, да наблюдаваме мачове, 2, 3, 5 мача. Получавам от тук контакт информация, чувам се с мои колеги треньори, спортнически директори, изпълнителни директори, с хора, които съм играл, с хора, които се познавам. В цяла Европа имам такива контакти, и Аржентина, и Бразилия, и така нататък. В годините човек така контактите се умножават и те в един определен момент са полезни, защото ние нямахме тази финансова възможност да ходим, да харчим пари за самолетни билети, за разходи и така нататък, хотели, за да ходим да наблюдаваме определени футболисти. Всичко беше на базата на контакти. Аматьорско е, но е до този момент е успешно. Даже и Анатолий в един преди момент започнахме така да се майтъпи и вика, бе, те манчестерите са големи глупаци да харчат толкова много пари, за да ходят да пращат на скаути, да наземат нас. Ние с 3 минути в YouTube и ги разшифроваме кой става и кой не става. Това е в кръга на майтапа. Питам ви, защото доста тълкование има за това как се появяват футболисти. Със сигурност сте чели какви ли не неща. А Якоб Дивиш, така, вижда се, че стабилен пост вратар се намери, преди че си тръгна Райс Мбули, който определено бе голяма класа. Ами, аз и за Райс ме критикуваха миналата година. Защо ми е още един? Той не ставал, той е бил вече преминал своите така възраст за възможности за развитие, но Райс опроверга всички, защити мен, защити клуба, защити себе си по най-достойния начин. За мен той беше нашата гордост през изминалия шампионат. Участник на световното, единственият клуб в България, който се споменаваше без ЦСКА, когато говориха за Алжир и за Райс, го споменаваха и ЦСКА. Това е положително, това е хубаво, защото с такива състезатели и такива моменти от нашия спортен живот ЦСКА леко по леко започва да си връща своя имидж, своя авторитет, защото в ЦСКА се говореше за измама, за лъжа. Нарицанието за ЦСКА беше лъжа и то си беше така. Нямаше човек, който да мине през ЦСКА да не бъде измамен и излъган, включително и с мен се случи същото. Оплюхаме, очернихаме, изкарахаме комисионер, какъв ли не, а ходи сега, доказвай, че нямаш сестра. Знаете я приказката.
Да, така е. Всъщност, така повече около този селекционен процес, има ли така футболисти, за които сте бил несигурен? Сега пък се оказва, че всъщност е добре, че се получава. И втори въпрос към него. Предвид всички неща, които се случват, сега и заплахата за забрана за трансфери до 2016 година, планирате ли вариантът, в който резултатът за ЦСКА от делото ще бъде негативен и ще ви се наложи да, може би, да взимате от юношите, от тази вълна млада, която е в отбора до 21 години и въобще целият този процес като вариант? Може и това да стане. Всичко е възможно. Може да ни отнемат точки, може да ни накажат. Всичко е възможно. Всичко е възможно. Това, което наследихме, то ще ни трябват много години, за да се изчисти. Да знаете, и аз не напразно го повтарям непрекъснато, ама как да ви кажа, някои почват нарочно да правят така, че нали, всичко това да изглежда несериозно, но то е много сериозно, много сериозно. Ясно, че враговете опитват се и правят всячески да могат да всичко това нещо да не излиза на фокус. И аз на всяка една среща с феновете им го обяснявам това нещо и аз им благодаря, че проявяват разбиране и подкрепят отбора си и така трябва да бъде. Защото този отбор не е мой, този отбор е на цялата червена общност и този отбор има нужда от подкрепа и то страхотна подкрепа. Защото ЦСКА не може да си позволи да бъде в долната щитица, ЦСКА не може да си позволи да не бъде в челото, защото просто името го задължава. Името е нещо свято, което трябва да го държиме и да го лъскаме все повече и повече, защото е много отцапано, много, страшно много отцапано. Няма да си напредставя, през следния трансферен прозорец ми отказаха над 50 футболисти. С едно и също обяснение, в един определен момент си изирани от предложението. ЦСКА, вика, голям клуб, нали, европейски голям клуб, гранда, един от грандовите на Европа, и на следващия ден или след два дни вече събрал информация от интернет и от познанства, приятели и така нататък. Ама не мога, извинявайте, имам други предложения, там имате проблеми финансови, не се плаща при вас. Ето, казвам ви го съвсем откровенно, няма какво да се... Не е примамливо да отидеш ЦСКА. Не, за съжаление, това достигнахме, да. Може би не трябва да го говоря, но хората в крайна края ще трябва да знаят истината. Пък аз, може би това ми е проблема, че което ми е на сърцето, това ми е на устата. И по този начин си печеля много врагове, ама... Какво да ви кажа? Идва един момент, в който човек наистина трябва всичко да изкара и тук на бял свят, за да се знае за какво става въпрос. Много пъти настоявам и пред ръководителите, нали, да изкарват всичко, което правят, защото 90% от това, което те от този момент успяха да направят, не го изкарват, не го показват, хората да го видят, да разберат, че тук милиони, милиони левове се платиха за това, което се е правило спрямо ЦСКА. Футболисти, които минават от тук, даже една тренировка са нямали с договори, сега трябва да им се плаща. Всички треньори, които минаха тук, футболисти, всичко това нещо се изчиства в момент. Кой го прави? Прави го това ръководство в лицето на Томов. Затова стоя здраво зад него и ще го подкрепям до последния ми ден в ЦСКА. И не само в ЦСКА. Където и да отида, ще го подкрепям всяко едно нещо. Имате ли сили за втора кампания, тъй като вие бяхте така лицето, което участваше в първата кампания за акциите? Имате ли сега силите, времето, въобще на фона на всичко останало, с което трябва, нали, да направите? Двойно повече от това, което дадох миналата година. Миналата година ходих всеки един свободен ден от седмицата. Аз обикалях. Тая година ако трябва, всеки ден ще обикалям, ще занимаря. Ако трябва тренировките, имам достатъчно помощи да тренирам, че хора ще обикалям България. Това е нашето спасение. Това е нашето спасение. Базата, която трябва да се изземе. Най-после, надявам се, това ново правителство, което влезе, тази база да разреши този проблем с тази база, защото ще имаме сериозни проблеми, защото ние ще се активираме, ще се амбицираме до крайност, за да си извоюваме това, което е наше. Бъдете сигурни, че тази червена общност ще се събуди и ще иска своето. Няма да оставяме така пак отново да нас залъгват и да нас заблуждават. Тук след месец, два, три, документите се бавят, тук е много бавен процес. Не го искаме това нещо. Искаме го проблема разрешен сега. Няма да чакаме отлагане, няма да чакаме. Да знаете, търпението ни се изчерпа. Баста. От тук нататък си искаме своето. Искаме си базата, искаме си стадиона, искаме си Панчарево, искаме това, което всички останали клуба имат. Искаме го и ние. И в тази връзка, тъй като това са силни думи за ЦСКА, достатъчно за свидетелстване на марката ЦСКА и въобще на клуба ли е, че Парма и Киево искат да играят с червените на 6 септември? Аз искам да коментирам, все още така организацията не е така, че да ви потвърда всичко това нещо. Да, има разговори, има устни потвърждения, но докато не се подпише официално един договор за посещение, за контрола и така нататък, не мога да обявявам и да коментирам нищо.
много ни е малко времето за да се организира, защото големите клубове си имат своята организация, всички тия прекъсвания имат своята организация, имат своите планове, къде да си изкарат, с кого да играят и сега много трудно, но се надявам, наистина марката ЦСКА е впечатляваща си още. Надявам се така, да излъскаме до такава степен, че наистина отново ЦСКА да бъде шампион, отново ЦСКА да се върне с успех в евротурнирите, нещо, което мен страшно много ме боли и чакам този момент с цената на всичко да успея да го постигна, защото всички тия ЦСКАри, които идват и милят за клуба, го заслужават. Самата реакция на феновите, нали, след матча с Зимбро, тяхното недоволство. Не само те са недоволни, и ние сме недоволни. Два пъти повече. И аз, и футболистите страдаме за това отпадане. Но ето, виждате, че те не са случайен отбор. Побеждават, продължават да побеждават. В крайна краща държавата там им даде 11 милиона евро да си направят база. Кога това нещо се е случило в България? Тази връзка, тогава ви обвиниха и за юношите, тъй като не ги коментирахме. Няколко пъти вие казахте, че те все още не са готови. Пак да обясните въобще взето, защото темата продължава. Даже сутринта мернах някъде, че сте бил уволнен с нощи или късно с нощи от Александър Томов, който, нали, без да даваме повече на тази новина, но все пак всички фенове искат родни кадри. На този етап обаче... И аз искам, няма. В момента готови хора няма. Един Петър Витанов, който е малко по-напред в развитието си, но той пък чупи отново костица долу в глезена, така че отново трябва да изчакаме и това него така постепенно налагане. И имаме други двама кадри, които аз много разчитам на тях, Чапаев и Божидар Чурбаджийски, но и те не са готови. Видяхте ги мача с Бероя. Така че аз не съм глупак, не съм човек, който да проявява какъвто и да било инат. От това по-хубаво да лансирам даден юноша и следващия момент да затупам по гърдите, вижте го, той е мой, нали, аз го отрих. Защо да не го направя? Няма в момента готови състезатели, никой няма да ме чака да сложа, примерно, определени футболисти, да губи мачове заради тях, да съсипваме самия футболист, да съсипваме тогава и клуба с негативни резултати, защото марката ЦСКА просто задължава, че трябва да се побеждава. Независимо дали сме с добра селекция, да не си имам, че селекцията ни струва нула пари, един трансфер не сме осъществили, пари не сме дали за футболисти, всичко е свободни агенти и въпреки всичко, нали, сравняваме с Лудогорец, там бюджет е умопомрачителен сигурно. Само те си го знаят какъв е, но самия факт, че за един ляв бек дават 1,5 милиона, това говори красноречиво, че там се работи сериозно и на много високо ниво. На много високо ниво. Докато ние сме на база свободни агенти. И аз благодаря на хората, на които, така, които ми се довериха, които ми помогнаха, защото без това нещо, познанство и доверие, ако хората ми нямаха доверие, тази селекция нямаше да има. Аз, когато миналата година дойдохме, заварихме, даже правих сметка в моя сад да изкарам селекцията, която беше име по име, за да видят хората да не забравят каква селекция имаше и така нататък. Тя селекцията беше направена за В-група, а не за А-група. С много трудни перипети, примерно. С много трудни перипети. Те първа след години ще пиша книга и ще описвам много неща, които така остават скрити за феновите, за хората. Много унизителни истории, много унизителни случки, просто няма да повярвате за какво става дума. ЦСКА е максимал, вие също сте максималист. Как успявате в точно тези условия да изтисквате максимума от футболисти, от абсолютно всички наоколо и кое всъщност така ви кара в моментите, в които казвате баста, стига, да преодолеете този миг и отново да започнете? Вие го казахте. Наистина. Всичко това нещо те кара отново, отново, колкото и да се разочаровам, колкото в един определен момент да бях отчаян. В следващия момент отново така енергията нахлува в теб и така започва да бушува и се появява точно това, че на всяка цена трябва да се успее. Ние сме ЦСКА, не трябва да се предаваме, този клуб трябва да го има, този клуб трябва да съществува. Не само да съществува, да живурка, този клуб трябва да бъде в топа на българския шампионат. Този клуб трябва да се бори за шампионска титла, този клуб трябва да се бори за евротурнири. Просто това му е същността на клуба. Тук е мистика, която трябва да
как да ви кажа така, да събужда и умрялото във всеки един. След матча с... изниква ми момента, да, докато казвахте... Извинете, като говорим, нали, да не приключим още веднъж да се върна за юношите. Всички европейски отбори, Байерн Мюнхен, те големи глупаци, няма юноши при тях, само чужденци купуват. Милан, Барса, Реал Мадрид, виждате за какви базнословни суми става въпрос. Така че отбор, който се бори за всеки един матч, за победа, никой не може да си позволи с включването на даден състезател да се провали една инвестиция на труд, на средства, само и само да се лансира някой и да кажем, че лансираме наш юноши. Виждате ли, ние лансираме юноши и тук вече всичко трябва да е клекнало на колене и да натърпи. Няма такова нещо. ЦСКА марка, която трябва да се отстоява. Който става, ще влиза и ще играе. Дали ще е юноша, както Чочев. Чочев да не е нещо по-различно от нашите юноши. Да дойде момчето, бориш се цяла година, работеше всеки един ден, даваше максималното качество, което имаше, ги развиваше, да, търпеше критики. Много пъти сме го критикували преди матч и след матч и по време на матч, но той търпи, мълчи и слуша, гледа в очите и изпълнява. Така че трябва да имаш качество, трябва да имаш амбициите, характер, за да успееш. Да прибориш конкуренцията, независимо дали си на 18, 19 или 20 години. И за да завършим с това, което тръгна да казвам, тъй като ние стоим и на мачовете, преди мачовете и след мачовете си тръгваме последни, поне нашия екип. Така виждаме всичко, което се случва от лошите моменти до тежките. Така след мача с Марък имаше едно бебе, на колко месеца въобще беше, което хората ви изчакват толкова дълго време за снимка, само за да имат такива неща за спомен. Един призив към феновете, може би още веднъж. Ето това са моментите, които те карат да не спиш. Това са моментите, които те карат да се бориш с цената на всичко, да успееш. За да може ЦСКА да бъде. ЦСКА е институция, ЦСКА е нещо, което е болест. Разбирате ли, ако мога така да го нарека, за да ме разберат хората. ЦСКА е болест, която тя е неизлечима, тази болест. Това е наркотик, който съществува в тебе и няма управия. Това е. Станиш с ЦСКА, легаш с ЦСКА. 24 часа в денощето, това е мисълта, това е идеята, това е нещо, което държи така на пиедестала, това е нещо, което амбицира. Един адреналин, който е 24 часа в денощето. Тя е марката, която те задължава и марката, която заслужава да даваш толкова жертви. В край на краища, това е клуба, който прави толкова много хора щастливи. Няма да забравя миналата година. Каква инициатива ще имаш от Штатите, от Чикаго, хората там, фен клуба, който е с Цецо Йончев. Хората живеят с успехите и с неуспехите на клуба. Страдат, когато отбора губи, радват се изключително много, когато отбора побеждава. Сега виждам един ентусиазъм в червената общност. Този ентусиазъм трябва да се показва на терена, на трибуните, и аз апелирам към присъствие всеки един мач, защото тия млади състезатели, които сме ги взели, те сега имат нужда от подкрепа. Ако миналата година бяха опитни бойци, хора преминали през всичко във футбола, тия хора те първа ще придобиват опити. Ако те нямат нуждата подкрепа, ако те нямат нашата подкрепа на треньори, на ръководители, а оттам и на фенове, няма да умеят да развият своите качества. Процесът ще се забави много, може да не се осъществи. Затова апелирам към подкрепа всеки един матч. Ние трябва да играем където и да сме като на собствен терен. И аз съм сигурен, че това ще бъде така.